така. Както знаете, днес президента Радев връчи мандат за съставяне на служебно правителство на досегашния служебен министър-председател. Големият въпрос обаче е дали в този кабинет ще присъства вече осветение от всякъде и във всеки един смисъл като собственост на Пеевски, сегашен министър на вътрешните работи Калин Стоянов. Това е първият въпрос, на който все още ние нямаме отговор, тъй като самия Главчев заяви, че се гордее с работата на неговото правителство, а неговото правителство включва човек, който беше осветен публично като човек на Пеевски. Не като човек на държавата, не като човек на българския народ, а като човек на Пеевски, защитаващ неговите лични интереси. Но, дори да приемем, че в крайна сметка Калин Стоянов бъде сменен, ние нямаме гаранция, че няма да се измъкне някой друг Калин Стоянов, някой от многобройните анонимни полицаи, намираше се на по-ниско звено в работата на системата на Министерството на вътрешните работи, защото видяхме последните 10 дни безпрецедентни политически протести в системата на вътрешните работи. Само се представете, че нещо беше свързано по подобен начин с Възраждане, щяха да ни обвинят в преврат и всичко останало, най-вероятно вече ще вземе арест. Виждаме как министър на вътрешните работи организира протести в своя подкрепа. Виждаме как министър на вътрешните работи възприема министерството като своя собственост. Виждаме как един партиен лидер излиза и директно казва, че той ще го сложи за водач на неговата партийна листа. И виждаме как това не събужда абсолютно никакви притеснения в главната прокуратура, която би трябвало в този случай да действа. Ето защо, дори да бъде махнат Калин Стоянов, с оглед на много тежките зависимости на сегашния министър-председател Главчев от Пеевски, нямаме абсолютно никакво доверие, че следващият министър на вътрешните работи, без значение как ще се казва, дали ще е Калин Стоянов или Стоян Калинов, няма да извърши абсолютно също нещо, което извърши неговия предшественик. А именно да отвори чадър над купуването на гласове. Защото това е единственият начин Пеевски да влезе отново в парламента, което за него е залог за политическото му, а пък политическото му оцеляване е залог за физическото му оцеляване. Иначе казвам, цялата ни държава се превърна в заложник на двама души. На един човек и неговата собственост. В този ред на мисли не сме оптимисти за състава на бъдещия кабинет, още повече най-вероятно той ще повтори състава на този сегашния. Главчев самия каза, че е доволен от работата си и се гордее със свършеното с него. Така че остава да видим само развръзката, кога точно Главчев ще върне мандата и съответно кога ще бъде насрочено заседанието на правителството, макар че хипотетично е възможно да има и продължение на тази завързана ситуация. Представете си, че Главчев занесе папка, в която фигурирате на Калин Стоянов. Тогава очевидно Радев пак няма да подпише. А може и да подпише, не знаем. Ние живеем в ситуация, в която нямаме абсолютно никаква представа как и по какъв начин ще се развият събитията с оглед на много тежките зависимости и взаимно вързани свързаности между абсолютно всички политически играчи, без Възраждане да било подчертава. Това вероятно ще стане ясно, какво предлагате? Ние това, което искахме и което предложихме, беше свързано още в началото на самия процес с попълване на списъка на, така да кажем, кандидатите за позицията министър-председател, само че не срещахме подкрепа в това отношение. Очевидно е, че няма как да стане сега. Интересна истината, започна да се говори в един момент така неофициално за свикване на извънредно заседание на парламент. Ние от Възраждане веднага казахме, че можем да съберем цялата група от днес за утре. Кой друг може да направи? Това оказва, че почти никой. Половината от депутатите в момента са извън България. По острови и разни други екзотични дестинации, където си почиват от заслуженото национално предателство, извършено постоянно от тях. Така че няма как да се направи извънредно заседание, което означава, че отиваме на първия работен ден, 4 септември. А времето до тогава вече отдава 6. Разбира се, пак казвам, не знаем какво ще се случи, защото виждате, че ситуацията е абсолютно непредсказуема. Президентът тълкува Конституцията така, както му скивне. Христо Иванов, авторът на конституционните поправки, пък между другото му е дал перфектната възможност и на него и на всеки друг да се тълкува както му скивне. Така че тя може да бъде прескачена, заобикалена, под нея да се минава дори, образно казано. Това няма да спре никой в опитите му да тълкува законите така както мога. Без значение дали се казва Румен Радев или се казва Делян Пеевски. В случай, че името на Калин Стоянов присъства отново в
правителството на Главчев, какво смятате, че ще стане там? Ами би следвало, ако Радев продължи своята принципна позиция, да не подпише указа за назначаване на кабинета на Главчев. Но, имайки предвид ситуацията, която в момента виждаме, че е абсолютно непредсказуема, може и да се случи точно обратното. Не знаем, вижте, тези хора са взаимно свързани един с друг. Видяхте каква информация излезе за енергийния министър, знаете обвързаности, които пък предишният енергийния министър имаше с турската компания Боташ, която е, може да се каже, сделката с Боташ е една от корупционните сделки на последните няколко години. Една от най-корупционните сделки, за която трябва да има хора, които да лежат до живот в затвора, защото вие знаете, предполагам, смисъл на тази сделка. Без значение дали ползваме или не ползваме какъвто и да било газов обмен, т.е. без значение дали имаме дори една газова молекула, пристигнала в България, ние плащаме заради правото си да ползваме. Няма толкова безумно предателски договор, който беше подписан от правителството на Радев. За което странно, защо някакси не се говори. И прокуратурата, която е на Пеевски, удобно мълчи по този въпрос. Когато прокуратурата, вижте, може да видим дали някой има свързаност, примерно да кажем, с Пеевски, като видим как действа прокуратурата. Ако прокуратурата го пази, ако въпреки десетките и стотиците сигнали срещу него, огромният обществен шум и недоволството, което се случва по някакъв проблем, прокуратурата си мълчи и се прави на разсеяна, това означава, че Пеевски има някаква договореност с този човек. И обратното, ако прокуратурата го атакува, ако прокуратурата, както се казва, веднага действа, това означава, че няма договореност, напротив, това е бухалка в ръцете на Пеевски. Тоест прокуратурата служи като един своеобразен компас. Искате да видите кого Пеевски счита за своя опонент, вижте кого прокуратурата атакува. Искате да видите кой е приятел на Пеевски, вижте кого прокуратурата не забелязва, независимо от сигналите също така. Други въпроси имате? Датата на изборите е удачна ли според вас? Ами ние не знаем как ще е. И коментира се края на дел 27 трябва да представим. 27? А, да, това е 7. Ами тя в крайна сметка е една седмица след тази, която беше до сегашната, 20 октомври, така че да, в смисъл не можем да оплагаме безкрайно. В интерес на истината, 27 октомври е даже и по-добре, защото това малко отдалечава началото на кампанията от първи учебен ден. Не бива да забъркваме една от най-хубавите дати в българския календар с началото на предизборната кампания. Така че да, 27-ми, това е всъщност първата възможна дата след 20-ти. Ако, разбира се, на 27-ми има указ и съответно има спряна. Имате ли някакво предложение? Относно служебния кабинет. Няма как да имаме каквото и да било предложение, защото не влиза в нашите правомощия. Господин Косен, ако може да коментирате един друг казус от Facebook страницата на Възраждане Варна, беше публикуван един списък с учители, които са подписали срещу промените в закон за образованието за водобрата и пропагандата в училище. Какво те целяват този списък, понеже ви обвиниха, че това е някакъв призив за линч, има сигнал в прокуратурата. Има сигнал, не? Има сигнал, да. Образувано досъдебно производство, да. Я пак? Образувано досъдебно производство. Аз какво ви казах преди малко? Преди 5 минути какво ви казах? Да се самоцитирам или вие ще да се помните какво казах? Сега искам да ви кажа не колко сигнали сме пускали по подобни такива казуси, само че такива сигнали, които касаят работата на хора, които искат да прокарват хомосексуална пропаганда в училище. Знаете ли колко такива сигнали сме пускали? Аз знам поне за 4. Знаете ли по колко от тях са образувани досъдебни производства? По нито един. Сега ще ви кажа ние какво ще направим. Ние ще пуснем сигнал срещу тези, които са организирали тази подписка и срещу всеки един от тези, които се подписали вътре, защото те не са 26, те са над 400 човека. Според вас нормално ли е да има хора, които да са в учебната система, да са учители, директори, включително и училищни психолози, и които да искат да се прави хомосексуална пропаганда в училище? Според вас това нормално ли е? Има ли според вас нещо нормално в това учители да искат да нарушават закона, по който работят? Според вас нормално ли е това? Ако това е била целта на списъка? Вие чухте ли ме това, което ви? Да, това очупваме, защото ние няма да знаем. Те не са лични данни, тези данни са изключително публични, ако искате може вие да влезете и да се запознаят с тях. Искате ли? Как така твърдите, че са лични данни, след като хората са ги пуснали официално и публично? Кое е лични данни там? В смисъл, те се крият ли по някакъв начин? Ако приемем, че са чувствителни лични данни, това означава, че те са направили някаква тайна подписка.
Следователно това означава, че клиентите се притесняват. Ако приемем, че подписката не е тайна, а е публична, тогава какъв е проблем? Има такава подписка сред, примерно, да кажем, преподаватели в висшите учебни заведения. Само че тях закона не ги касае. Да, но целта да бъде публикувана. Целта е да знаем, че има хора, които искат да прокарват хомосексуална пропаганда в училище и които искат да не спазват закона. И тези хора са учители, директори и училищни психолози. Целта е родителите да знаят кои са учителите, които искат да прокарват такава училищна, такава хомосексуална пропаганда. Между другото, забележете следното нещо. Единият от... На мен ми се обади днес един възмутен родител, който ми каза, аз виждам, че това е училищният психолог в училището, в което моето дете учи. Искате ли училищният психолог, когато утре вашия син отиде в училището, примерно си е сбил нещо с детето, да почне да му обяснява колко е специален, защото това е хомосексуалист. И не го разбира това. Това ли искате? Ако има някой, който иска, нека да му каже, аз не разбирам тези хора, които са се подписали, защо се притесняват от подписа си? След като те не искат да спазват закона, защо тогава са в системата на образование? Така че ние днес ще пуснем сигнал в прокуратурата. Искате ли да се заложим от сега на каквото кажете, че прокуратурата няма да образува досъдебно производство? Искате ли? Да ви кажа ли колко пъти прокуратурата образува за последните, само за последните 12 месеца досъдебно производство срещу мен персонал? Да ви кажа? Два пъти. Това според вас нормално е? А ще ми се посили по друга случай? Моля? Ще ми се посили по друга случай, когато съм отбавил. Ма влезте и проверете. Той списък е публичен. Хората от страницата, които са публикували във Възраждане Варна, са си извадили тези за Варна. Те са 26 човека. Само ще са 400 общо. Влезте и си проверете, със сигурност има. И знаете ли какво трябва да направите? Да ви кажа, ако съм на вас медиен, аз ще го публикувам този списък. Защото българските граждани и бургазли специално в конкретния случай имат право да знаят кои са учителите, които искат да прокарват хомосексуална пропаганда в училищата. Не смятате? Не смятате ли, че ваша работа като медия е да оповестите този списък? Или вие смятате, че това трябва да е нещо тайно, което трябва да бъде скрито, защото ще пуснете срещу ваш сигнал? Ето така се използва прокуратурата на Пеевски като бухалка. Най-интересно обаче е, че прокуратурата на Пеевски действа по сигнал, който е образуван от хора, които са от ППДБ. Срещу нас. Което за пореден път показва пъпната връв, която свързва ППДБ и ПС. Просто там връзката е толкова силна и стабилна, че тази любов просто няма унищожение. Други въпроси има? Вие казвате, че са ви звънени след този списък. Ако нещо се случи с тези хора, ще поемате ли отговорност, ако стана известна агресия? Защото... Вие сериозно не притеснявате. Вие не се притеснявате за децата ни. Наистина, аз не съм органил, къде не съм жил? От БНТ. БНТ, чудесно. Вие не се притеснявате, Българската национална телевизия, Обществената телевизия не се притеснява за децата. Що не ми задахте въпрос за децата? Аз ви говоря за децата, аз съм притеснен. Това е била целта. Не, вие не ми задавате въпрос за децата, господин. Вие ме питате за хората. Вие не ми задавате въпрос за децата. Вие ми задавате въпрос, който цели всъщност да погледнем много състрадателно към хората, които искат да правят хомосексуална пропаганда и да нарушават закона. Нали знаете как се казват хората, които нарушават закона? Престъпници. Вие в момента мислите за престъпниците, а не мислите за жертвите. Не мога да разбера вашата логика, честно ви казвам. Вие деца имате ли? Нямам. Еми, разбираемо. Тези хора, които искат да правят хомосексуална пропаганда, и те нямат деца. Ама искат да пипат нашите деца. Няма да стане това. И точно поради тази причина, тези списъци трябва да са публични, като са се подписали, нека да застанат гордо отпред и да кажат, аз съм учител и искам да правя хомосексуална пропаганда в училище. Това да излязе да кажа. От какво ги е страх? Не смятате ли, че трябва да поемат отговорност тези хора, които са се подписали, да напуснат системата на образование? Питам ви като гражданин в момента. Аз и вие имаме абсолютно еднакви права в случая. Това, което е направил нашия член, примерно в Варна, който е публикувал този списък, е, че като граждане направим необходимото, за да могат други като него родители, които за разлика от вас имат деца и им пука за децата, да могат да знаят къде точно отива децата и кой се занимава с тях. Това няма да го пуснете в репортажа, не? Аз знам, че няма да го пуснете. И тук даже няма смисъл да се залагам, защото знам какво ще стане. Но ние го записваме това нещо сега и ще го пуснем после, за да направим съпоставка между това, което вие ще пуснете от обществената ни телевизия и това, което всъщност аз съм казал. За да стане ясно за пореден път, нали, как се манипулира информация. Защото много ми е интересно, ние този закон го приехме преди две седмици.
Знаете ли колко покани са имали до сега от Българската национална телевизия, пък и от другите национални телевизии да обсъждаме този закон, който беше приет по наше предложение, наш автор го направи? Нула. Нула. Нула пъти. Нула. Сега в един момент става въпрос, който става ситуация, свързана с хора, които искат да нарушават закона. И веднага вие изкачате в защита на, на тези, които искат да нарушават закона. Не как да не защитавате, господин Имам? Моля ви се, вие непрекъснато за това ме питате. Вие сте загрижени за хората, които нарушават закона и искат да го нарушават. Искат да го нарушават. Вие сте загрижени за тях, да не ми случава нещо да им се случи. Напротив. Ама вие не ми задавате въпрос. Аз сигурно съм загрижен за децата. Не, не има смисъл. Ще ви кажа защо има смисъл. Защото това е Българска национална телевизия. Аз не знам кой да ви казвам. Вие сте Българска национална телевизия, на вас очевидно не са ви важни децата на България. Той не е програмен директор. На мен са ми важни. Моля? Той не е програмен директор, той е просто репортер на телевизията. Всеки сам си решава. Ако примерно аз трябва да задавам въпроси, които са ми задали и които на мен не ми е приятно, аз не би го работил това нещо. И съм имал такъв избор, когато бях в една политическа партия, в която имаше политика, която на мен не ми харесваше. Аз напуснах. Това е положението. Това казвам, всеки сам си решава. Други въпроси имаме. Благодаря много.